Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 3502 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 17193 теста. Положителни са над 20% от пробите, показват данните в единния информационен портал. Починали са 138 души, а оздравелите са 3403. В болници са настанени над 6000 души. 497 от тях в интензивни отделения. Поставените ваксини за денонощието са 8019, общият им брой е 302151. COVID-епидемията у нас разраства. В областите Плевен, Враца и Кюстендил заразените вече са над 500 на 100 000 души. За седмица заболеваемостта в София също се увеличава и заразените в града вече са над 480 на 100 000. Новите области в червено са Руса и Монтана. Така вече в 24 области заразените са над 120 на 100 000. В много градове на страната вече се наблюдава натиск върху болниците. В Плевен маските навън стават задължителни. При струпване на хора лечебните заведения трябва да направят минимум 15% от легловата си база за COVID пациенти. В Шумен учениците от 5 до 12 клас минават на дистанционно обучение. Заведенията ще работят до 22 часа. Засилва се и контрола в хипермаркетите. В Бургас кризисният щаб заседава и днес, за да вземе решение дали да затегне противоепидемичните мерки. Този ръст е обезпокоителен. Той може да доведе до нарастване на случаите от порядъка на 5, 6, 7 хиляди, което ще постави пред изключително тежка ситуация здравната система. Все по-млади хора се засягат от този нов британски щам, което изисква мерки както в колективите, където има много деца, така и спазване на досегашните мерки. Чили е новият първенец по темп на вакциниране. Южноамериканската държава изпревари Израел по поставени имунизации на глава от населението. От 18 милиона души, близо 4 милиона и 200 хиляди чилийци вече са с вакцина срещу COVID-19. Това е малко над 21% от населението. Чили успя да сключи договор с Китай за препарата Синовак и бързо получи над 34 милиона дози. Въпреки добрите показатели на вакцинация, броят на заразените в Чили остава много висок, с понад 5000 заразени дневно. Нощта на протести в Атина. Най-малко 5000 души се събраха в гръцката столица, за да кажат не на полицейското насилие. Демонстрацията, планирана като мирна, бързо ескалира. Протестиращите хвърляха коктейли молотов и камъни, а полицията им отвърна с сълзотворен газ и водни оръдия. Около 200 души са се опитали да штурмуват полицейски участък. Тежко ранен е един служител на органите на реда. И още за отзвука от интервюто на принц Хари и Меган Маркъл пред Опра Уинфри. Популярният британски водещ Пиърс Морган подаде оставка след язвителни коментари по адрес на бившата актриса. Морган, който е сред лицата на най-гледания сутрешен блок на острова и преди е правил расистски изказвания. В деня след като беше излъчено интервюто, обаче той и негов колега синоптик се скараха в ефир. Причината, според Морган, нито една дума от казаното от Меган Маркъл не е истина. Когато беше обвинен, че е расист, водещият напусна студиото по време на ефир и се върна едва след 10 минути. Часове по-късно телевизия ITV обявиха, че се разделят със своето знаково лице. И нещо красиво от Венеция – танго под вода. Впечатляващите кадри са заснети в най-дълбокия басейн в света на дълбочина от 10 метра. За да бъде завършена красивата хореография, е трябвало танцорката да направи над 300 гмуркания. Както се вижда от кадрите, усилията са си заслужавали.
Завършваме емисията с информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Карайте внимателно между 425 и 375 км на магистрала Хемус посока София. Там се поставя вертикална сигнализация. Има ремонт и в аварийната лента при 23-я км на магистрала Струма в посока София. Още информация, напомням, че може да откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за влошената метеорологична обстановка сега от Павлета Тързийска. Здравей! Добро утро! Да, през изминалата нощ започнаха валежи от дъжд, които вече в северозападните райони преминаха и в сняг, понижение и на температурите. Подробностите вижте сега в прогнозата.